Здравейте, казвам се Борислав Найденов, живея в Англия. Съвсем случайно попаднах на тази фирма. Дойдох един, ще си тръгна съвсем друг. И както можете да видите, вече съм нов човек. Много се радвам, че попаднах на тези хора. Много внимателно работят. Персоналът е просто невероятен. Мога да кажа, че най-много болеше, когато ми направиха снимките. Благодаря.